Здравейте, приятели! Някои от вас може би ме познават от TikTok, други може би не ме познават. Най-вероятно хората, които ме гледат в YouTube, въобще няма да ме познават. Като цяло правя препоръки и ревюта на филми, сериали и анимета в TikTok. Скоро не съм правил, но най-накрая реших да започна YouTube канал, с който да стартирам всичко. И тук ще бъде малко по-различно, защото нещата ще бъдат представени от моята гледна точка, така както аз искам. Може би няма да бъдат супер невероятно обработени с някакви яки едити и неща. Обаче съм сигурен, че ще ви хареса, защото ще бъде готино, ще бъде забавно, ще бъде автентично. Затова надявам се наистина да ви хареса, надявам се да ме подкрепите в това, което правя. И мисля, че е време да започваме, защото иначе така мога да си говоря и до утре. Ето моята класация за 10-та ми най-очаквани филми за 2025 година. Няма как да не спомена филмите, които за малко не достигнаха в моята класация. Един филм, който геймерите със сигурност очакват с нетърпение, а именно Майнкрафт. Един филм, който музикантите и хората, които се кефат на музиката, определено очакват, а именно Майкъл. Един филм на ужасите, който мисля, че ще бъде края на историята, The Conjuring Last Rites. И един филм, който не съм сигурен дали ще излезе тази година, но би трябвало, Now You See Me, трета част. Сега започваме с по-яките филми. На 10-то място слагам Jurassic свят прераждане. Това е заглавие, което така доста хора може би очакват, както и аз, защото все пак ще има динозаври, ще има хора. Какво искат динозаври и дракони общо взето. Тия странни митични създания. Не, че динозаврите са митични създания, но ще има една от любимите ми актриси, Скарлет Йохансон, в главната роля. Не съм много чел, но предполагам, че пак ще измислят някаква трилогия да има. Последният филм от последната трилогия, нали, Jurassic свят, който е, малко беше разочароващ, не беше толкова интересен наистина, обаче определено очаквам това заглавие да бъде нещо ново. Все пак според мен хората до някаква степен се взимат пулка. Като направят някои слаби продукции, гледат да поправят грешките си в следващите проекти, които правят. Крис Прат няма да го има, което не знам дали е окей, защото аз като цяло съм фен на актьора, обаче може би така е по-добре, защото ще почнат някаква нова история. Но определено очаквам това заглавие. На 9-то място поставям една от любимите си анимации, а именно Zootropolis 2. Определено с нетърпение очаквам завършването на Джуди Хопс и на Ник. И доколкото знам, ще разреша някакъв нов случай, нали? Втора част очаквам да бъде супер як бенга. Затова втора част си заслужава 9-та позиция. На 8-ма позиция поставям един филм, който абсолютно може би цялата поредица ме кефи, със сигурност има по-слаби и по-силни филми. Това е една от най-известните и най-добри екшен поредици, а именно Мисията невъзможна, The Final Reckoning. Това е последната част от цялата поредица за шпионинът Итан Хънт, изигран, разбира се, от единственият и неповторим Том Круз. И какво да кажем за филма? В смисъл, ще има Том Круз, ще има нови каскади, които той е изпълнил. Със сигурност на някой от каскадите е бил на прага на смъртта. Аз съм убеден в това. Като цяло това е последната част до момента, в който не решат да правят нова част, което най-вероятно ще е до 2 години. Няма абсолютно никакво значение, тъй като това е една от най-яките екшен поредици и затова заема почетното 7-мо място. Юни месец и юли месец определено са месеците за филмите тази година. Толкова яки заглави излизат, че направо идея си няма. Най-вероятно знаете, но ако не знаете, сега ще ви кажа. На 7-мо място слагаме Как да си дресираш дракон, филмът. Един от най-яките анимационни филми, поне един от моите любими. Трейлърът изглеждаше брутално, обаче наистина, като гледам, нали, другите филми, другите анимации, на които правят такива адаптации, не винаги се получават така, както е в анимацията. Не винаги могат да докарат същото чувство и същата емоция, както е било в анимацията. Затова го слагам на 7-мо място, абсолютно поради никаква друга причина, иначе най-вероятно ще ми е в топ 5 със сигурност минимум за тази година. Големи очаквания имаме, въпреки всичко, въпреки че ми е на 7-мо място. Надявам се да е така, както на трейлера изглежда. Ако е така, ще си върна думите назад и ще го сложа на първо място. Добре, на първо място не знам дали би го сложил, със сигурност ще ми е в топ 5. Обещавам. На 6-то място слагам филм, който определено така не знам какво да очаквам от него, но със сигурност очаквам доста, а именно F1. История, която ще проследи пенсиониран шофьор на Формула 1, който става ментор, по-млад състезател. Историята не е нещо, нали, ново или което не сме виждали абсолютно навсякъде. Какво да кажа друго? Брат Пит, Формула 1, коли, готини локации. Надяваме се да бъде поне толкова добър, колкото си представям, че ще бъде. На 5-то място слагам един филм, който изключително много очаквам, а именно Балерина с участието на Ана де Армас. Ана де Армас е една от любимите ми актриси. Това ще бъде история от вселената на Джон Уик. Джон Уик е един от най-успешните екшен филми и поредици в последните години. Лично на мен ми е изключително любим филм. В смисъл, изключително, особено последната част. Кинематографията е на изключително високо ниво. Операторството, музиката, всичко, хореографията. История няма. Това не го коментираме. История тотал ще зиро. Но всичко друго компенсира за историята, разбира се. Ще има
супер яка хореография, супер як екшен с Ана де Армас. Какво повече да очаквате, хора? Ако искате повече, трябва да чакате Сидни Суини в тази роля, примерно. На четвърта позиция слагаме един филм, който изключително много очаквам, и това е кой? The Fantastic Four First Steps. Израснал съм с тия филми, старите. По принцип хората не ги харесват, но тогава, като бях малък, тия филми се струваха изключително яки и мега готини. Особено ефектите и всички други неща тогава ми се струваха супер яки. Ама наистина супер яки. Затова с нетърпение очаквам този филм. Актьорският състав обаче малко не ми от най-любимите. Единствените актьори, нали, които ме кефат оттам, са Педро Паскал и пичагата от Дабер, който не мога да му кажа името, защото е мега странно. Не мога да се сета точно как се казваше. Наистина не мога да се сета. От Дабер пичагата, ще го сложа някъде по екрана да го видите. Те са двамата, които супер много ме кефат. Да, и Ралф Финесън, който ще играе в ролята на Галактус, което е окей. Но като цяло Педро Паскал и пичагата от Дабер най-много ми харесва как играят. Почти голям фен съм на тези двамата. Обаче, въпреки това, пак не мога да кажа, че ми е перфектния каст, дори и те двамата. Пичагата от Дабер в ролята на Датинг ще бъде окей. Обаче Педро Паскал като Мистер Фантастик окей, в смисъл, пак го очаквам с нетърпение, със сигурно ще се представят добре. Надявам се да не е голям провал този филм, дано не е, дано наистина е супер як филм, защото го очаквам с изключително нетърпение. Направо купнея за момента, в който ще седна да гледам този филм. Да, и забравя да кажа нещо. Юли месец е също тотално добър месец за киното. Като цяло лятото си е... Дано този филм не е провал, очаквам го с голямо нетърпение. Дано всички се справят добре в ролите си и кастът е бил успешен, защото на пръв поглед не изглежда успешен, но нищо не се знае допреди да сме гледали филма. На трета позиция ще сложа филм, който ще се конкурира с друго голямо заглавие юли месец, а именно Супермен. Значи очаквам доста, очаквам повече от Фантастичната четворка, защото все пак DC като цяло се справят малко по-зле от Marvel, да не кажа доста по-зле. Обаче с този филм надявам се да отвори новата им вселена, която ще развиват в последствие по един начин, по който да бъде готин и да е свързан, не като миналите им филми, ами по-скоро да го направят като Marvel, въпреки че в последните филми и Marvel се усраха, но като цяло действията им се движат последователно и е готино, нали, те ще си вземат полука и ще правят много яки филми, обаче имаме супер голямото заглавие на Marvel, което е Фантастичната четворка, и супер голямото заглавие на DC, което е Супермен в един месец. Джеймс Гън ще го режисира, което е малко... Не съм от най-големите фенове на Джеймс Гън, даже въобще, но като цяло направи готини неща в Marvel, така че се надявам да направи готини неща в DC. Определено с нетърпение очаквам този филм. Не очаквам да е добър колкото Man of Steel и разбира се най-важното и Хенри Кавил няма да играе, но все пак очаквам филма да бъде тотален бенгър и хит в бокс офиса и навсякъде. И да отвори вратичка вече за DC вселената. На втора позиция слагам един филм, който не очаквах, че ще излезе. Нямаше да си помисля, че ще излезе, но 28 years later. 28 години по-късно. Вие си нямате ни немалка представа какъв голям фен съм на тая поредица. Филм за зомбита. Това заглавие се надявам направо да щупи целият бокс офис. Не знам какво да ви кажа. Ралф Файнс, Арън Тейлър Джонсън и дори Майк Килиан Мърфи те го има като зомби. Не знам, наистина, но определено се надявам този филм да бъде изключително голям успех. Защото самата поредица е много якото, е много яка и най-якото е, че там зомбите не са нормални зомбите като в The Walking Dead или по другите сериали, филми и така нататък, които си ходят нормално или примерно дори леко да потичкват, пак са такива някакви, окей, там са олимпийски спринтьори, разбирате, там са спринтьори от най-висока класа. Те тичат направо ти кам, мисля и без крака са, че те настигнат, разбирате ли, смисъл на ръце, че ходят и по-бързо че стигнат до те. Мисля, те тия тичат да си ебе майката, бе хора. Ти си нямат идея тия колко тичат. Накратко няма спасение, смисъл хванат ли те да си приключил курса. Нали, има спасение със сигурност, но не си спомням между другото старите филми, само знам, че бяха супер яки, защото не съм гледал много отдавна, но определено и заради историята, и заради всичко просто очаквам го с нетърпение. И ако все още не сте се сетили кой е филмът, който съм сложил на първо място в най-очакваните филми за 2025 година, това е, разбира се, Avatar 3 Fire and Ash. Третия филм от поредицата на Джеймс Камерън. Явно той ще бъде за огъня. Първият беше Аватар, нали, обикновеният, втора беше за водата, третият ще бъде за огъня, четвъртият ще бъде за вятъра, петият ще бъде за земята, така нататък и така нататък. Ако първият не беше за земята, нали, разбира се, защото не си спомням, не съм го гледал буквално откакто го гледах. Между другото, интересен факт, първият Аватар, говорим, беше първият филм, на който отидох на кино и беше на 3D. Това май беше първият филм, който вкара 3D технологията, но няма значение, смисъл, тогава бях малък, 2009 година.
и за мен тогава беше нещо вау. Третия филм, очакваме същите актьори и персонажи. Малко втория филм не ми хареса как се развиха нещата, ония злодея, забравих му там името, където май го спасиха накрая, ако не се лъжа, т.е. това беше тук очаквано, защо го направиха, не знам, спасиха го нещо, оцеля, няма значение, нали? История, знаем, че няма, обаче разбира се, всички обичаме и гледаме този филм, най-вече заради визуалните ефекти и заради Джеймс Камерън, който прави история, нали, с тия филми и такива бокс офиси. Та ще видим какво ще се случва, надяваме се да е нещо по-интересно и може би историята да тръгне в друга посока или по някакъв друг начин нещо да се случат нещата, но каквото и да стане, важно е да седим и да се радваме на готините ефекти, които модерното кино ни предоставя, готиният CGI и така нататък. Това бяха моите 10 най-очаквани филми за 2025 година. Благодаря на тези, които са останали до края на клипа, благодаря на тези, които са почнали поради някаква причина, са отворили клипа, за да го гледат. Надявам се видеото да ви хареса. Тепърва почваме. Може да не е перфектно, но като за първо видео е това. Пак казвам, изключително съм благодарен на всички. Това, което правя, ви харесва и ще ви харесва да го правя в бъдеще. Ще се радвам само единствено да се абонирате за мен, да харесате това видео и разбира се да коментирате кои са вашите най-очаквани филми за 2025 година. Също, ако желаете някакви други въпроси да ме попитате или нещо да ми кажете, пак долу в коментарите. И така, приятели, това беше първият клип, това е началото и какво друго мога да кажа. До скоро!